Възможно ли е да се лекуваме единствено чрез мисълта, без лекарства или хирургична намеса? Книгата «Човекът е своето плацебо» отговаря изчерпателно на този въпрос, съчетавайки солидни научни данни с стимулиращи прозрения, като извежда най-последните открития в епигенетиката, невропластичността и психоневроимунологията. Тук авторът, доктор Джоди Спенза, ще ви убеди, че вие, както и всяко друго човешко същество, оформяте мозъка и тялото си чрез своята мисъл, изпитваните емоции и преживявания. Като книгата започва с описанието на злополука, довела до щупването на 6 прешлена на гръбначния му стълб, принуждавайки го да приложи на практика това, в което теоретично вярва, а именно способността ни да се самовъзстановяваме. Човекът е своето плацебо и е книга с безценна информация за скритите способности за регенерация, закодирани във всеки от нас, която определено ще ви изненада, вдъхнови и мотивира за по-пълноценно здраве и живота.